много трудно се управлява компания с 300 човека. Това е свързано с една голяма организация, първо по тяхното назначаване. Преди това е техния подбор. Ние трябва да избереме хора, които физически могат да издържат на тази работа, защото всеки си мисли, че това е лесна работа, но в действителност има много трудни обекти. Както в момента обекта ни в Финландия. Теренът е много лош. Знаем, че метеорологичните условия там са по-различни, по-студено е. След това преминаваме към тяхното назначаване. Да ги организираме, имаме от цяла България хора, да ги назначим, да разпишат всички необходими документи, да им осигуриме работното облекло. След това е да осигурим техния транспорт до съответния обект. Ние познаваме всеки един от нашите служители. Ние ежедневно знаем тяхните и лични, и професионални проблеми. Ние отговаряме на всякакви въпроси. Постоянно се звъни в офиса, чисто здравословни въпроси, чисто финансови въпроси. Просто сме длъжни винаги да им дадем най-добрия съвет, да им осигуриме помощ, било да отидат до лекар, било тук за тяхното семейство, тъй като много често се случва да възникне даден проблем семейен, но те са на много километри от България. Ние много често сме им казвали, че сме 24 часа на разположение. И аз мисля, че след като фирмата е наша и ние сме отговорни за тези хора и трябва винаги да сме на разположение, да им помогнем и да се отзовем в съответния момент. Когато потърсих работа и когато бях наета тук от един от управителите, който беше на интервю, това, което си казахме, когато казах, че аз ще се занимавам с ESG отчитане, беше: ние ще се учиме взаимно. Да, така е, защото към настоящия момент много са малко специалистите в България, които могат да кажат, че са подготвили отчети за малки и средни предприятия или за големи. Изключвам тези, които са листнати на фондовата борса. Разговора, който водихме с Елена, беше: ние бяхме учениците, които тепърва почваме да вървиме по една пътека, която в никакъв случай няма да е оттъпкана, но със сигурност вярвам, и тя самата вярва, че ще донесе позитивизъм за всички в компанията. Като компания с офиси на различни места, един вид оказваме влияние върху приобщаването на хората, на приобщаването на общности към нашата компания, защото това е пак ESG отчитане и ESG фактор, по който фирмите се мерят. Тоест да имаме възможност да привлечеме местно население, на което да осигуриме работа, на което да заплатиме достойно и да допринесеме за развитието на общността в съответните региони, в които имаме офиси. Аз наистина вярвам, че предстои едно много голямо обновяване в енергетиката, така както телекомуникациите се промениха драстично някъде около 2000-та година, края на 90-те и началото на новия век. Аз очаквам, че нещо такова ще се случи също и в енергетиката, защото в момента на пазара са страшно много нови технологии и обществото има желание да използва устойчива енергия.